Здравейте! Днес искам да направим една съпоставка между двата режима на работа, аеробния и анаеробния. Няма да ги разглеждаме в техните детайли, защото те имат няколко различни подразделения на самите режими, но ще ги разглеждаме общо, за да разберем колко един режим е по-ефективен от другия. Това най-лесно можем да разберем, като разгледаме кислородната консумация в нейната абсолютна и относителна величина. Абсолютната величина ако разглеждаме общото количество кислород, което организма е поел по време на физическата си работа, и това зависи от продължителността на самата работа, докато относителната величина това определя процента на изразходения кислород към самия кислороден запас. И за да стане по-ясно, сега ще ви дам два примера. Да кажем, при едно спринтово бягане от 100 метра, там относителната кислородна консумация достига до 90-95% от самия кислороден запас. И кислорода, който е оползотворен, е от порядъка на между 5 нещо и 6 литра. Докато ако разгледаме едно, да кажем, ски бягане на 50 км, там кислородната консумация от порядъка на абсолютната от порядъка на 25-45 литра. Виждате, при предното бягане е 5-6 литра, тук е 25 до 45 литра. Но като относителна величина, то е само 5-10% от кислородния запас, докато при 100 метра спринтовото бягане между 90-95%. И при спринтовото бягане организмът се възстановява горе-долу за около час, докато при другото може да продължи повече от едно денонощие възстановяването. Само че това на пръв поглед ви изглежда, че аеробният режим на работа е доста по-изразходващ и ефективен, но това е само на първо четене. Вие сами може да направите разлика за колко време ще избягате 100 метра и за колко време ще направите 50 км ски бягане. Това ще отнеме доста дълго време. Докато ако направим, да кажем, 10 спринта един след друг, което ще ви отнеме от порядъка на 15 до 20 минути, заедно с почивките дори, вие от един спринт имахме 5,5 до 6 литра относителна абсолютна кислородна консумация. Това означава, че за 10 спринта по 6 да го сметнем са 60 литра. През ски бягането имахте между 25 и 45 литра. Виждате, че тук за 15-20 минути постигаме много по-голяма абсолютна консумация на кислород. Съответно, при изключително голям кислороден дефицит се получава, което означава, че при случая с спринтовете за много по-кратък период от време вие ще извършите много повече работа с много по-голям ефект върху организма. Да не говорим, че ефектът от това ще бъде свързан с повишаване на цялостния функционален капацитет, а и на буферния такъв капацитет. Това е буферния капацитет, това е способността на организма да неутрализира натрупаните метаболити, например като млечна киселина. Колкото по-голям е буферния капацитет, толкова издържливостта в силовия диапазон на организма ще бъде и по-висока. Което означава, че винаги анаеробният режим на работа в неговите различни подразделения все пак и вариации е доста по-ефективно от чистия аеробен режим на работа. Да не говорим, че анаеробният режим на работа, качествата, които се развиват при анаеробния режим на работа, те могат да се преобразуват в аеробни такива, докато обратният вариант е доста по-труден. Затова аз препоръчвам, тук не изключваме аеробния режим на работа. Да, има хора, които просто обичат да се развият аеробния капацитет в чистата му форма. Това е супер, е много добре. Това трябва да се прави от всички хора. Но тук говорим за друго, за самата ефективност на работа и върху това как един режим на работа се отразява върху другия. И затова отново искам да кажа на всички спортуващи, че те трябва да използват различните режими на работа, ако искат да изградят организма си като цяло и да се ръководят от принципа за многообразие в тренировъчния процес.
Желая ви приятен ден и до скоро виждане.